стадиона Олд Трафорд, Манчестър. Неделя, 10 август. Българската група се вижда тук. Други посетители, предполагам, от местното население. Стадиона си струва да бъде разгледан. Посетихме музея, кафето, тоалетните. Е, това са козирките. Малко от небето ще хванем. То е английско небе. Терена. Може да направя още една така пълна вратка на... Това е гида, който говори. Обяснява, че е най-голям. Biggest, където и да е най-голям, си е най-голям. Гида. Толкова, благодаря.